Това видео обяснява опциите за настройка и функциите на биомикроскопа. За да може проверяващия да види ясно изображение, той трябва да настрои правилно окулярите. При завъртане на окулярите навън променяме в посока плюс, а при въртене навътре в посока минус. Разделителят трябва да бъде навътре, ако проверяващият употребява очила, или да остане издърпан, ако не носи. Биомикроскопа може чрез джойстик да се движи във всички посоки. Височината се регулира чрез завъртане на джойстика, а зоната, която трябва да се съблюдава, се фокусира чрез движение на биомикроскопа напред и назад. Светлината на биомикроскопа може да се регулира чрез завъртане на потенциометъра. Светлинният лъч може да се регулира чрез една бленда, която променя височината и ширината си. Някои биомикроскопи използват и настройка на кръгла бленда. Биомикроскопа може и да се завърта, така че шпалта, процепа, да е в хоризонтална позиция. Дифузора се използва за дифузно разпределение на светлината. Могат да бъдат поставени и различни филтри, като например син филтър за изследване с флуоресцеин и зелен филтър за неутрализиране на червения цвят. При някои по-нови биомикроскопи може да се превключва между топло бяло и студено бяло осветление. Поради по-високия дял на синьо в студената бяла светлина, могат места, които разсейват светлината, да бъдат разпознати и съблюдавани по-добре. С увеличителния привключвател Галилей могат да се задават различни степени на увеличение. Увеличението на този биомикроскоп може да се обслужи чрез натискане на бутон, а при други модели трябва да се регулира ръчно с въртящ се лост. Осветлението и наблюдението могат да бъдат свързани и отделени. Това става чрез завъртане на осветителната колона.